Здравейте и добър ден в нашия радио и подкаст Гласът на богоровци. Днес при нас е дошъл нашия господин по-английски от училище Пейк Иван Богоров, именно Калян Добрев. Здравейте, благодаря ви за поканата и за мен е удоволствие да бъда първият ви гост. Пожелавам да направите една традиция и така да продължите до края на 12-ти клас. Благодарим. Сега ще задаваме въпрос. Няма проблеми. Задавайте колкото искате. Откъде почна желанието за английски език? Още много от малък. Реално започнах да го уча на 6 годишна възраст, защото мечтата ми беше да стана футболист на Реал Мадрид. И аз се чудих, Раул от Испания, Зидан от Франция, Фиго от Португалия, как се разбират. И тогава дядо ми ме излъга, че всички говорили на английски и така се запалих. И неусетно футболист не станах, но научих езика до основи. Питайте, не се притеснявайте. Сега, до тази година доволен ли сте от уменията ви? От своите умения? Как да не съм? Щом продължавам да съм тук на работа и най-вече смятам, че учениците са доволни с резултатите от матурите. Няколко пъти съм ги завел в Страсбург. Мисля, че почти няма кой да се оплачи от мен, че не съм го научил на английски. Може би може да се оплакват, че работят прекалено, но то е нормално. Английския език ли беше любим предмет или имаше някакви други? Обичах почти всички предмети. Математика ми беше трудно, но не съм я мразил или нещо, просто полагах усилия, сядах с учебниците и решавах задачи. Да не го кажа така да се приема като някакъв лош предмет, просто е по-сложен. А иначе обичах и географията, английския, физическото и историята. Добре, като ученик, вие какви съвети бихте дали на сегашните ученици? Като учител по-скоро, като ученик, да кажем, че до 10-ти клас бях малко по-така палав ученик или креативен. Няма съвет или няма пряк път, няма код, как да стигнеш последното ниво. Истината е, че трябва много усилия. Четене, разпределяне на времето и учене и по-малко мрънкане, защото колкото повече мрънкаме, толкова по-зле ни се отразява. Това само ни влошава настроението и нагласата. Просто трябва да се научи материала, да се подготвен и когато си готов вече, то нещата ще се случат по-малко и постоянно. Това е рецептата. Точно така, с вашия успех, имахте ли много избор в училищата и защо избрахте точно това училище да работите после? Какъв успех? Да, аз станах учител на годината и има постижение. Това училище е училището, в което аз съм завършил. Това е училището, което обичам. Все едно като любимия отбор. И винаги съм казал, че ако някой ден се върна да преподавам, винаги е било тук в това училище. Вие как сте се почувствали, когато получихте наградата учител на годината? Бях доволен от себе си, порадвах и се за малко и знаех, че не трябва да витая в облаците, да се връщам здраво и да се захващам за работа. Защото ако проследим миналите 2 години, откакто получих наградата, съм свършил много работа. По програмата за посланници и подготовката за матури, така че зарадвах и се за малко и продължих да работя. Имате ли някакво любимо преживяване тук с учител, с който и да е от вашите класове, на които сте преподавал? Забавна случка, нещо? Винаги е имало забавни истории и моментите са много. Това ни прави хора, защото човек е социално животно. Може да разкажа за деня преди Евроскола, как част от учениците решиха така да напият шведите и вместо да си легнат, стояха до 3 сутринта и после вече трябваше да тръгваме и стоим на асансьора, аз и колегата от Швеция. Казваме, така се споглеждаме и той казва, това е страхотна работа, но някой път има и такива моменти. И така, други
Ходили сме къде ли не, обикаляли сме из Европа. Точно тези моменти сплотяват колективите, те изграждат уменията, помагат на учениците да учат. В една екскурзия, примерно, се сплотява колектива. Или пък ако отидеш до Народното събрание, по-лесно можеш да го разбереш. Така в учебника стои абстрактно, когато примерно за първи път в 9-ти клас се учи. За местна власт, до Общинския съвет или където и да е. И така, нямам любим момент, много се надявам да продължат. Има ли нещо, с което искате да бъдете запомнени в училището? Като учител? Да. Ами, старая се да давам пример на децата, да виждат, че и аз се трудя и съответно те да поемат от мен, да запомнят, че мързела не е начина за успех, а трябва да се работи много. Не искам да ме запомнят с кой знае какво, просто искам, когато мине време, нали, да не ме псуват и да кажат, абе, това на нищо не научи. Нали? Искам поне на нещо да са научили и да запомнят. Нали? По-английски ли или някой житейски принцип, философия. Да. Вие имали ли сте нещо, което сте научавали от учениците? Още в речта, когато беше награждаването за учител на годината, аз го казах, че ние сме огледало на учениците. Каквото съм научил в университета, да, това са основите, теория, но в практиката учиш всичко, експериментираш, даваш нов подход, така че в тази професия почти всичко се учи от учениците. Има някои, които бързо възприемат, които веднага сващат, но не може само с тях да работим. Трябва и с другите. Оттам виждаш, добре, сега тук в класа трябва да балансираме малко по-бавно, малко по-спокойно. Нека направим повече примери, нека не бързаме да прескачаме с материала. И така, практически нещата са научени изцяло от учениците. Така се подобрява един учител. Поне според мен, това е моята гледна точка. А вие сега тази година имате нов клас, нали? Какво ще кажете за новия клас? Доволни ли сте от мненията им? Справите се добре? Да кажем, че не искам да ги участвам и не искам да се залъгвам, защото и предишния така бяха много силни в 8-ми клас. В 9-ти отслабнаха, в 9-ти дигнаха, в 11-ти и 12-ти малко се поотпуснаха, така че трябва да мине време, за да видим. Сега, ако ви похваля, може да се отпуснете и не искам да го правя. Но да кажем, че съм много доволен, дисциплина, способности, отношение към учители и колеги, включително към мен. Това са въпросите. Други въпроси нямаме. Благодарим отново за присъствието ви. Да. Благодаря. Успех ви пожелавам и за мен беше удоволствие. Абонирайте се за YouTube ни, за Instagram ни, Радио Горци и чао до следващия път. Приятен и усмислен ден.